Болести при новороденото. Когато бебето е още много малко, трябва да звъните на доктора дори при леки оплаквания. Причината е, че бебето има слаба имунна система и ще му бъде трудно да се справи дори с елементарната простуда. Никой доктор няма да се обиди, че сте го обезпокоили без причина, щом става дума за бебе. Потърсете медицинска помощ, ако забележите някои от следните симптоми. Глъбната или подута, мека част, на върха на главичката на детето. Диария или повръщане, силен плач от болка, участено дишане, отказ от храна два пъти подред, повръщане повече от 12 часа, температура.